Здрасти, брат! Това е последният клип за годината, който качвам. Искам искрено да ви благодаря за силното присъствие в канала ми през изминалите 365 дни. Преди обаче да накарам татко да изпита най-големия си кринж в живота, цъкнете един сабскрайб на канала ми и задължително една камбанка, за да ви известява винаги YouTube, когато кача нов клип. Това ви гарантира просперитет и духовен растеж през идната 2021 година. Хайде, няма нужда! През 2020 година станахме семейство от 36 000 реални последователи в Instagram, без някой да ме бута, без да съм нечий син, без да си давам задника, без да ме бута и гей лоби. Без връзки, без евтини скандали, без жълтини и без особено големи пикантерии от личния ми живот. Това е истинската ваша подкрепа в моята личност, освен да ви се поклоня до земята, нямам какво друго да направя. А за тези, които още не са ме последвали, цъкнете един фолоу в Instagram, за да може и през новата година аз да се издържам чрез създаване на видеосъдържание. Брати и сестри, доброени дни ще излезе и новата поредица, онлайн поредица в канала Чефо, която ще стартира в началото на януари и вие в нея ще можете да бъдете реални участници в събитията и ще си иска нещо изключително просто от вас. Просто да наливате акъл. А както знаете, това е любимата черта на българина. Следете събитията в едните дни, хаштаг налей акъл. Идва. И тъй като напоследък бях малко по-сериозен и малко по-личен, време е да припомним каква е изначалната цел на канала Чефо. Разбира се, да се изпростява с клас. Баща ми представа си няма до какви хора и какви явления имаме досег нашето поколение. Знам, че това, което ще му причиня, може да повлияе атмосферата вкъщи, но все пак мисля да му го причиня. Ще му представя отблизо топ 3 на най-големите български родни интернет сензации. Андердозите. Хора с стотици хиляди гледания, без да се мъчат особено. Гибо. Без тебе съм нищо, боря се излишно. Валя Великова. Че ненаситна, аз съм до безкрай. И Рашия. Накъде душата ми да бяга? Това ще боли. Готов ли си? Много ясно. Заповядай. Да те представям ли нещо или не е нужно? Аз съм достатъчно известен. Татко, сега ще ти покажа някои от сензациите в България за последната година. Какви сензации? В YouTube. Така, хора, които имат хиляди гледания и бих казал, че доста от моите набори ги разпознават. А аз дали ще ги разпознаем? Имам известни съмнения за това. Първия, така, господин се казва Гибо, той прави песни. Нека да видим. Това е 500 000 гледания. Има известна провокация в момчето, вижда какво става дума. Гибо, бейби, влиза тук. Хубав сутиен. Твоята маска е тука, търсите даже в буклука. Моля те, спри да се криеш, ти така ще ме убиеш. Без тебе съм нищо, боря се излишно изгуб. Можеш ли някаква аналогия да намериш с някой изпълнител преди 20-30 години? Трудно. Не, това момче в сегашно време не е лошо да отиде на едно дежурство в COVID отделение и половината му така комплекси ще останат в миналото. Дай да продължим да видим какво става. Пихте вече, а времето тече. За тебе аз мисля сега, в главата ми си не излизаш оттам. Защо ме накара в теб да се влюбя? Сега ми е трудно, аз да те загубя. Душата ми пълна с голяма тъга. Обичам те, мили, при мен ти ела. Явиш ме дори, аз си студ не усещам. Къде съм, какво съм, без теб не се сещам. I want you to come to me, baby. Как мислиш, това харесва ли се на моите набори? На твоите набори вероятно да. Е, абсурд. Сериозно, това е изключително нехаресвано. Това, че е гледано в интернет не значи, че е харесвано. Но е изключително гледано. Кой знае, да. Сигурно. Интересното е, че аз съм изключително широко скроен. Понасям какво ли не. Виждал съм какво ли не. Това ми идва малко в повече, но... Чакай, между другото, това е само първата му песен. Сега ще продължим напред. Let's go!
Това между другото, ако помниш, имах едно време един клип, където коментирах едно циганче, че говори срещу българите. Да, да, да. Ето имаш... това е неговия кариерен прогрес, фактически. Аха. Виждаш, че той, момчето израства по един такъв неведом начин за някой хора. Израснал е, наистина. Та пък от чадия от наводищи, аз съм твоята любов и не допускай никой сърцето си, защото става много лоша вещество. Ей, може ти си любовта на моите мечти и винаги. Виж, като стане много неприятно, мога рязко да спра. О, не. Мен нищо не може да ма... събори. Да, абсолютно. Ако това се беше случило преди 30 години, да кажем, как щеше да реагира обществото? Ама той тогава имаше какви ли не и групи, и изпълнители с съответна ориентация. Нищо лошо няма. Въпросът е да има талант. Ако има вкус. Мали. Знаеш ли кое ме дразни? Че някак си някой път точно това, че ти не си талантлив и не си се потрудил и когато наблегнеш на това и го изтъкнеш, то привлича интерес повече от хора, които се трудят в тази посока. Винаги нещо по-девиантно събира повече погледи. Ако достатъчно много искате да гледате нещо стойностно, върнете се, пуснете си Рони Джеймс Дио, Юрая Хип, Ролинг Стоунс. Няма значение на колко години сте, има непреходни неща. Можете да подгряват с това, пък след това да си пуснат. Не. Гибо най-много може да бъде докера на пристанището, нищо повече. Виж сега, има още 10 секунди от песента, аз ще го спестя, защото втората му вече може би ще закотви някъде. И не искам да те така плаша, тя е малко по-сатанинска, има почти 1 000 000 гледания за 6 месеца. 1 000 000 гледания къде? В интернет. В интернет. Толкова си можем сега. Започва добре. Добър е. Майко, няма да се смееш там в кадър. Бери от тук. Разкарай се от нога. Добре. Време е на трона, аз да седна с моята корона. Ти ще си слугата ми, ще правиш каквото аз ти кажа. Моя рето и тата мачка, драго силно дали. Колелото се върти, мале свят ми се зъби. При земята, моля те, искам да сляза. Спокойно бе, спокойно гражданино. Спокойно. Спокойно бе. Няма спокойно. Има една дума, която постоянно се употребява в българското интернет пространство и всички така хора в пубертета и хора с бързо желание за слава я използват и те се самоопределят като такива. Скандали. Ти усещаш ли скандал тук? Не, усещам някакво нещастие. Хайде ла у дома да играем, да викаме демони, искаш ли... Не знам дали различаваш, но то пеене няма. Това е така наречения аутотюн. Тоест има някаква мелодия и после чисто компютърно се изгражда да звучи що годе прилично. Да, не звучи. Ти спия кръвта да те пратя в ада при татко ми Сатана. Да го съдим ли, да го осъждаме ли, да го съжаляваме ли? Каква е правилната реакция по принцип на хората, които обръщат внимание на това, включително аз, защото все пак ти го пускам. Всеки има право на щастие. Тук да намесваме ли това за примера, какъв пример дава той? Можем ли да изискваме нещо такова от 14 годишен? Не. Няма какво да го съдим. Всеки има право на изява. Друг е въпросът, кой какво иска да гледа или... По-скоро е по-тъжно, че е толкова гледан, според мен. Не, защо? В смисъл, то пространството е за това. Всеки намира това, което търси. Ако има много хора, които са го гледали, значи те това търсят. Да, доста си прав. Майка ти е катвазан, на баща ти капазан, истината в очите да ти... Какви са тези девианти? Какъв е стилът тук? Можеш ли да го определиш по някакъв начин? Прогресив рок. Като умрем върху нас, нека сложат отровна голяма дебела змия.
С нея да бъдем погребани, тя ще ни прати в проклетите страшни места. И какво е посланието на лирическия герой тук? Лирическия герой иска вероятно да се самоубием всички. Да, мога да ти пусна нещо по-позитивно. Има още интернет сензации, за които ти не предполагаш. Това е една дама, която пее така... Кастрана дума за дама, нека да я видим. Чакай, много така разпери ушите, ненужно според мен. Тя се казва Ваня Великова и е направила клип на зелен екран. Игнорираме ефектите, но искам да видиш заряда, с който тя действа. Обаче сменя различните ситуации. Тъй като харесвам хубавите жени, тук съм просто поразен. Виждаш? Не, че не съм виждал палми и острови. Виждал съм, но такова нещо не съм виждал. Имаше един кадър, просто в който един мъж се пипаше по пакета, не знам, като 25-ти кадър. Има пипа са човека. Мога ли аз да кажа, че е ужасно или ти ще го кажеш? Или ти не, искаш да сме политкоректни? Не е ужасно, да, ако сме политкоректни, в клипа трябва да участва чернокож, лесбийка, човек с увреждания. В случая участва само едно нещастно създание, което не е политкоректно. И само да ти кажа, че това е продукт на вашето поколение. Тя е дете на някой от вашето поколение. Това не съм го създала. Мислиш, че е на 50 и няколко ли? Е, тази е мой набор, като гледам. Колко да е? Е, значи... Не. Казвам, че е продукт. Тя е създадена от... Мислиш, от моето поколение? Да, ти си пряко виновен. Е, не. Чак такива уроди не съм създавал, не знам. Вярваш ли ми, че такава музика наистина масата от хората си умира? Просто в YouTube това е супер гледано. Дори да не е точно това, но то се... Вероятно от по-младите, по-неориентираните граждани на нашата скъпа държава. Всичко с името вътре, включващо в него кючек, това веднага гърми. Възможно е, мам. Ще дойде време, вероятно ще се усетя, че не е това най-важното на съществуването. Да, да. Давай, милионе, че мило, ще те разнуря без край. Моите мечти са бате, са това. Давай, милионе, че мило, нямаш, давай, дай. Женена си, на аз съм до без край. Винаги съм се чудил, защо слагат такива коли, които те никога не могат да имат в живота си. По никакъв както начин. И тези пачки, които хвърчат. Това е тотален сюрреализъм. А не е сюр. Министър-председатели на някои държави си ги държат в нощните шкафчета. Това не е сюрреализъм. Според теб на какво подражава тя? Тя не подражава на нищо, аз си мисля за някаква терапия на зрителите на подобни музикални произведения. Издържа, бе, ти май си трениран, май гледаш такива неща тайно. Човек, ще почваме ли снимките? Изкарал съм ти текста тук, ако искаш да направим един бърз анализ. Анализ. Давай, милионерче мило, скъпи дрехи и коли, в замяна получаваш милото ми. Можем ли да кажем какво визира тук изпълнителката? Лирическият герой е напушен. Това е стихоплетство, то не е поезия, върху която се струва да правим анализ. Любопитното е за тази дама, тя стана популярна с още едно нещо, стигна даже до сутрешните... Популярна, а защо не я познавам? Стигна до сутрешните блокове с нещо любопитно, с това, че мога да ти покажа веднага снимка. Сама си инжектира хиалурон в... Хиалурон. Да, в устните. Как намираш една такава намеса в така здравното ти положение и състояние? Ох,
лоша работа. Ето това са вече реални вреди. Да, да. От... Крайният резултат не е добър. И това си прав, но казвам, че са реални вреди от цялата култура. Това не е култура. Културата е Моцарт, Виенската опера. Това не е култура. Разбрах ли това... кой е Димо? Ей, ясно, да. Хубаво го казваш, ама ме разбра. Така, за десерт съм ти оставил една госпожа, наречена Рашия. Тя също е много популярна. Пак не си я чувал, не знам защо. Сигурно, да. Тя пък е популярна с ремиксите на свои, на известни песни. Запява си ги във Фейсбук, събира доста гледания, хората я обсъждат, някои и се радват. Други не. И се радват. Сега ще покажа как така пее тя. Може би се досещаш, че Рашия всъщност е Раш или Рашо. Не знам. Чакай да сложа очилата. В смисъл това е... А, добре. Колега, да. Не, в това няма лошо. Не, не, не. Смисъл. Абсолютно. На къде душата ми да бяга и къде да скрия своите сълзи, като место от вятъра, от вяна, падна и в бездната сърцето ми. Това ма идва малко в повече, да. Идва, нали? Идва малко в повече. Да, а предните... Два субекта не ти бяха в повече. О, не, не. Всеки има право на щастие. Прав си. Тя не може да обичам. Ти знаеш ли тази песен, чия е? Познато ли ти звучи? Не, не ми звучи познато. Това е краля на поп-фолк Азис. На Азис? Да, да, и аз и него не го познавам особено, но на психиатъра му е доскучало да ги чака. Да се обадят. А едно време имаш ли така преоблечени мъже? Всякакви е имало винаги. Едно е да си Фреди Меркури с различна ориентация, друго е да си обикновен... Тът! Тът, да. Тя не може да обича, не познава любовта, като ледена кралица, леденя в те страна. И не мога да разбера защо тези хора ги канят и по медиите. Къде е грешката? В медиите, че ги канят или че всички останали ги гледат? И медиите не са наред. Всеки гледа рейтинга. Е, ако ми трябва рейтинг, какво да направя? Ако трябва рейтинг, ще поканим Мадона. Ако някой ден за теб се прави, ще те чакам тук смирена и добра, и от нейните лъжи опаре. Не, аз наистина не знам, защо това просто когато се излъчи не се подмине. Защо привлича внимание? Включително и на мен. Ето и аз ти го пускам. Ами защото е девиантно. А моля те, определи. Девиация и отклонение. От какво? От нормата или от какво? От всичко, нали, то нормата си е норма. Между другото, наистина тези хора в интернет, дето им е занаят, хич не е лесна работа. Не, никак. Представяш ли си да го гледаш това постоянно, да го коментираш, да реагираш? Естествено. Това е все едно хирург да ти бърка, ако си леко запечен, нали? Това е нещо подобно, но в интернет. Покорено от нейното лице. Ако може да кажа нещо и за интернет по принцип. Кажи, кажи. Значи, интернет това е инструмент. Така както с един нож можеш да си отрежеш хляб, можеш да заколиш човек, ти избираш как да го ползваш. Ако искаш, гледаш този господин или госпожа, ако искаш, гледаш Моцарта, интернет е инструмент, ползвайте го, за да се обогатявате, а не за да затъпявате. Прав си, човече. Аре, няма какво да те измъчвам още. Давай, давай. Ай, още 3 секунди, Раши, а? Тя не може да обича. Този приятел популярен ли? Да, не малко. Знава любовта
и пропуските с отруба отпуск. А добре, няма ли да е интересно аз наистина си ги поканя в канала и да ги подпитам как им е живота, защо според тях това се случва? Мислиш ли, че ще бъде интересно? Е, не, това ще бъде много голямо опростачване ще бъде. Добре. Смисълът е да възпитаваш някакви качества в хората, които те гледат. Покани по-свестни хора. Ето, баща ми. Примерно мен. Ти така се изцепи, че не знам ли да искам пак. Не бе, шегувам се. Можеш ли така да ги оцениш? Видя три изпълнения, като кое заслужава най-много да бъде известно? Едно, две, три. Всички заслужават да бъдат делитнати. А ако ти опрат пистолет в главата и ти кажат, избирай човече това да слушаш днес, кое ще избереш? Гибо, Рашия или Ваня Великова? Застреляйте ме. Добре, много ти благодаря. Искаш ли да си направим рубрика, така от време на време да идваш да си коментираш? От време на време, но ми трябва кисело мляко за вреден труд. А, и ти си прав. Трябва да те спонсорирам, нали? С по едно кисело мляко, например. Ако този клип стигне 10 000 харесвания, баща ми отново ще дойде в канала да коментира това, което вие кажете. Голям си. А, не бе, швепс. Чакай да видим сега какво е станало. Кога ще го пускаме, Стефчо? У-ля-ля-ля! Защо така? Не съм расист. Защо така? У-ля-ля-ля-ля! О, не! Аз съм артист.